Какви езици знаеш? Аз знам всякакви езици. Нигерийски знаеш ли? О, да, нигерийски знам. Аз съм работил 2 години в Нигерия. Живях там. Супер! Да. Много хубаво! Това е много хубаво! Слушай сега. Да. Моя преводач не се появи. Да, не знам защо. Няма се занимавам. Слушай сега внимателно. Ето ти 200 лева. Да. 100 лева. Добре. Да? Ще ми превеждаш. Да. О, добре. От нигерийски. Чакам мой бизнес партньор. Той е нигерийски принц. Чакам го да дойде, защото сме се разбрали да ми даде неговата прекрасна дъщеря за жена. Няма да пипаш. Да, извинявай. Ще превеждаш само. Принца идва. Сега, слушай внимателно. Ще превеждаш всичко, което ти казва много точно. Разбрах. Всяка моя дума, която излезе от устата ми, ще я превеждаш така, както съм я казал. Окей? Да. Как е окей на нигерийски? На нигерийски? Окей. Кео. Кео. Добре дошли в София! Радвам се да ви видя. Надявам се, че хотела, който ви избрах, ви харесва. И на нас много ни е приятно. Ти много хубаво говориш нигерийски. Да. Да, все пак съм от Нигерия. Как си от Нигерия? Нали кажеш, само 2 години си живял в Нигерия? Шегувате ли се? Аз съм принцът на Нигерия. Какъв принц си ти, бе? Той е принц! Ти... Ама какво става тук, бе? Луди ли ме правите или ми правите някаква скрита камера? Чакай сега, чакай малко. One moment. Как е one moment на нигерийски? One moment. One moment. One moment. Ще се разберем. Слушай сега, ти бъркаш нещата. Така не може. Всичко, което аз ти казвам на тебе, ти му превеждаш на него. А това не е редно. Трябва да превеждаш само това, което казвам на него за него, а не това, което на теб ти казвам. Нали ми каза, че трябва да превеждам всяка дума, която излезе от устата? Всяка дума, ма не всяка дума. Как да не са? Чакай сега. Добре, ето ти още 100 лева. Хайде, вземи ги. Да, благодаря. Сега. Сякай се успокоя малко. Да. One moment. One moment. Да. One moment. One moment. Нали нигерийски, да. Значи, сега ще следиш всяко мое действие, всяко мое движение. Аз ще там знак кое да превеждаш, кое да не превеждаш. Разбрали? Да. Това, което казвам за него, ще превеждаш. Това, което само за тебе, е само за тебе. Разбрали ме? Да. Разбрали ме? Разбрах, да. За да няма никакви грешки. Да, няма грешки. Така, превеждаш точно, нали? Превеждам точно. Кейо. Као. Много красива дъщеря имате. Да, ако ми провалиш брака, ще ти щупя главата. Какво става? Защо ме заплашвате? Чакай малко, бе. Абе, тапанар, пак почваш същото нещо да правиш. Не неговата глава ще щупя, твоята глава ще щупя. Ама какво съм направил? Защо ме заплашвате и ще ме пребивате? Ти си жесток тапанар, бе! Аз ще те пребия, бе, човече! Ти ще ми провалиш брака! Ако ми провалиш брака, аз ще те заколя тебе, ще те унищожа, ще заколя цялото ти семейство, ще ги нарежа на парчета, разбрали ли ме? И кого заплашваш, бе? Тук не мога да го преведа, защото много псува. Мене ме псува? Да. Той ме псува мене? Да. Чакай малко! Ти кого псуваш, бе?